на кого се играе. Нека бъдем мъжия. Бати, Тошко се пуснал Химес, той ще е ял Химес ял. Бери се ниже за топа. Къде е топа? Аз съм медъл обаче. You bitch. Колко невинница се прибил и си им взял банчките, хич? Чай малко, ти ще си мидъл, бати Тошко ще е топ сам, лайфстилъра ще е гора и аз ще съм със стоя. Спирит брейкър мидъл, как ще стане? Пуч из мид, ами то оставаш, може да не съм мид. Ако той иска да е мид, може съм топ. Не, аз къде съм топ с тебе. Ма, аз трябва да дигам страшно лево, аз съм супер левел депендент. Чао малко. Що ми се бъгва така? Лайфстилъра няма да бъде гора. Да. Той ще е топ с тебе, сигурно. Какво се трябва да му взема на този път? Конки. Така, конки. И... една колба и събираме за бутилка, нали така? Трябваше ме да видиш таунта да се го сложа, да им се гъзе. Еми явно аз съм с бати Тошко. Муш играе спорт, защото ще фелни. Ми да играеш Кири е малко тъшак, защото трябва да имаш перфектен фарм да... Не бе, аз мога да игра с Кири, просто не ми се игра с Кири. Бе, защо така се бъгва тоя екс-чат бе, нали съм го направил да не се бъгва, ако го минимизирам, какво? Я някой да напиши нещо. Явно не става така, трябва да го отворя, че да се рефрешне. Бах ти шитнята. Тир се от панда, човек. Какво? Тир се от панда в момента. Що? Много фармери станаха. Я някой отирайте тук да видите за руната. Късно, каза. Не е късно, няма време. Кой ли ще е мидъл? Warlock, е сигурно шма на себе. А, е къде, невидимост. Look at all that meat. Just waiting to be caught. Invisibility. Не е тук. Аз трябваше да блоквам това. Трябваше да блоквам... Лейна вместо да атакувам. Сега Лейна ще се събере на майка си. А, супер. Бейн. Нямам никаква идея как се лейнва срещу... За първи път съм срещу Бейн на Лейн. Особено медъл. Това ще ви кажа. То сега ще ми намали атаката 100%. То няма да има смисъл всъщност. Самолета минава, човек. Ето къде е великия пъч. Шит! И според мен това би трябвало да не мога да го убия. Само заради факта, че ще ма слипне. Опс! Що не учеше? Що... така е, за кого ме да уча? Гледай, един крип не мога да взема. Това колко демидж прави въобще е? Гледай, пак не го взех. Ня. Мушо, колко по-бързо... Мушо... А, добре. Колко по-бързо такова ще вземеш куриер, толкова по-хубаво. Да съм взимал куриер. Не, куриера ми, Лардо е за долу. Ще вземам Лардо.
спокойно. Долу какво имаме? Война. Става сам случай, не трябва якъл. Ай, муша, убиваме долу. Чули, отивай си тъмвай нещо. Идвам! Чекай. Ай, бийца, дай, гол. Стънвам ли? Еми, ако стънеш, айде. Бягай. Имаш ли да ми дадеш колбичка? Не. Бен си фарми тук, без никакви проблеми гледам. Що не мога да се плува, човек. Да не се сложили ward. Не знам. Това беше интересно. Интересинг. Ето човек, не се стакват. Фак. Уардове са сложили. Мушо лардове скоро някъде? Слагам. Има ли руна? Да, инвиз. Вкъщи ще ти дам другия лард, като ходиш нагоре. Вкъщи го оставя, да го вземеш. Хайде. Шит, взима руната, ще вземе лардовете. Ма чакай, защо остава? Човек, защо ме баш, бе? Ти викаш... Защо не дойде по-рано? Как може да оставиш лардове долу на земята, бе, човек? Аз, в смисъл, мислих, че ще ми ги дадеш като дойда. Не вярах, че ти ще ма троваш, нали уж казват, че те другите тровали повече, ма. Сега буквално им даде лардове, как да дойда сега долу? Те сега, ако не са купили лардове, тана. I'm growing! Долу има руна, някой да я вземе, ако трябва да тя вземе. Кой хърка толкова лошо около тебе? Лошо, човек. Еми, бати, тоже явно няма да я вземе. Аз нямам мана къде да използвам, а имам за стън. Чакай, не взимай.
все пак ще я пада с живота си. Ако дойде Бен го стъмва, ще го убиваме, няма проблем. Да мина ли от тук? Не. Хубаво. Няма се да стане Бейна. Само че той ми е единствената мана. Е, сега ще го дръпна, ти го стане, става. Добре, дръпни го. Мушо, съдни го, моля са, мушо, мушо! Перфектно. Фарми се. Ех, фарми. Давайте, давайте, да. Не пред мене! И аз се го начуках сам. Защо пред мене? Аз се фелнах, ама както и да е. Пущам до базата. Те човек е такова кола да имаш. Колко кликове на мишката се правят средно за една игра, имах една програма и за няколко часа дота бях направил 30 000 клика. 30 000? 30 000. Много е. Имаш телепорт задолу. Вземай телепорт от тя долу. Сега ще дръпна нещо, гледай да го стънеш. Добре. Малко ми трябваш да го стъна, но както да е. По-хубаво да го стънеш, колкото да не го стънеш. Бена е горе. Ела тук сме, нела. Щото... Кой лево съм? 8 е била. Оф, той минаха зад него, брат! Нищо не мога да направим. Да фак. Стига за обикаля, бе, стига. Чекай, чекай, ако дойдат ги убиваме. Мушо, не пред мене, бе, човек, не пред мене, дръпни се, спри, бе, мушо, спри, бе, мушо, мушо! Самоубийство. Абе, не ми е баш първа игра, преди съм играл пръч, просто казах, че съм ужасен. Добре, 6-1 бива. Съм застън. Смок, ти стича ларда. Не, не е вярно. Сложих още един. Има 6 минути. Ти знаеш колко стрен трябва да съм стакнал от тук? Бейн убива до... Телепортирай се горе, ако имаш телепорт. Нямам.
Yes, а? Yes, Абукук! Yes, ще ми вика. Идвам топа. Не, не, това късно вече. Не, баш, по динайним. Не, не можем. Номер беше да го спасиш, той дето умираш от това. Уху, 9 безплатен стрейн, сега знаеш какво? Аз ще мина в гората. Ти ако стънеш нещо, аз ще го дръпна и ще го изнасиля. Съгласен ли си? Mm-hmm. Ей, това например е така, виждаш ли го? Mm-hmm. Ей, това нещо е мое. Упс, това не трябваше да го прави, иска бих си маната за нищо. Че умира? Не, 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 не умира. Не умира. Добре. Главното трябва да е гора. Не. Мерси, мерси, живе здраве си. Третия скил, когато бие човек, ми дава Magic Resist. Или ако човек по-скоро умре около мен, нали така беше? Сега ще изчека, може 20 секунди да ви кажеш Ерунс. А коя кола е по-здрава? Моята. Мушо умира до... А не, не умира. Че ти дам мултикаст? Малко. Не се кефиш. Добре, долу я прочукаха тая. Къде ме е руната? Шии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 и Сега ще вземи мушо, фаааааак! Коя е руната? Индис? Да, да, чакайте, не дей да се показвам, не дей да се показвам! Чакай да ме лутне. Добре, знаеш какво, бягай тогава, върни се. Върни се, че идват, върни се. Аз ще спася, ако нещо стане, не се притесняй. Всъщност, ако дръпна някой, може да го убим. Искаш да дръпна някой? Дръпне. Чак, чак, чак. Е, той са насра... Насра на копеле. Само, че няма много мана. Ще трябва тя да си кричи опа. Мушо, това пари ли са там бе, човек? Да. Върхож го умира. Знам. Бягай, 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 не съм на така. Уби голема! Дева. Ще трябва да чакаш 6 секунди. А ти го уби. И откъд у мен? Кога ще ми даваш, мана? Дай ми спид. Давай, хубаво, спрям ми куката. А, да! Да, ма не, Букук! Я ли използвай го върху някакъв крип, човек? Не може върху крип. Някой се телепортира с среда, ако може. Да, явно не може. Опа, убиват някой. Деба, не трябваше така правя, трябваше да изчакам малко. Не вярвах, че ще ме види. Мушо, внимай, човек. Внимай, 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 защото... Аз постоянно нямам мана, човек. Знам какво тя, ето ще убим.
Искаш ли? Но ман за единствен, да знаеш. Вак, не се спрях с кила, като трябваше. Той ще го уби сам. Само че внимаваш, ще дойдат. Мана имаш ли скоро? Е, виж това... Не. Нямам мана. Не трябваше... Не можах да се спра куката. Камерата да се движи по гера е много голяма грешка. Според мене поне. Ооо, мушош ме убил човек. Къде си ти, бе? Среда. Някой да дойде? Не, трябва телепорт си трябва. Да, още моля. Човек, винаги ти трябва телепорт. Аз съм беден. Стани бейна. Той ще умре. О, тир се губи, човек. О, как се губих с паричките. Честина скупи за маната. Не, винаги е хубаво да можеш смърдаш камерата. Смисъл, присед си да вижда само така. Е така. Смисъл, предположение, че можеш да гледаш е така, например, да се готвиш за тъгъл нещо такова. Човек, трима човека трябваше да ме бият 100 часа, че да ме убият, представяш си? Тя е пичове, въобще не ма кефат. Дейо. Три ултимейта се израха по мене да ме убият. Това е хубаво. Имаш ли орба? Само аз не съм умирал в тази игра, човек. Нямам орба. Нямам пари. Пак си изгубих парите. Това не се строеше. Бейна, човек. Бейна, само се покая, човек е мъртъв. Давай, верно, трябва един уард. Може да купиш. Купи един уард и го служи в куриера. Не мога да служа в куриера нещо. Куриера не е в базата за това. Да, куриера се разхожда покрай където е... където са нещата. Не бе, да, на това. Ви идвате ли тук, бе? Аз съм мъртъв! Служи ги в куриера, бързо. А, да, трябва да отидем долу. Долу тръгва. Имаш телепорт, нямаш телепорт, нема? Но аз. Дръпни куриера към тебе. Ма, what the fuck? Мога да телепорт, смисъл долу да ходим. Да. И аз отивам долу. А, то е Бейн, убий го, убий го, убий Бейна. Оооо, човек, аз съм мъртъв. Колко демидж би ти, 75. Аз искам да го убия, нещо не стана номера. Да, играл съм супер много. Има един пасивен да скил, дето изгаря хората. Ай, купих си телепорт. Ела тук. Жуто, сега осъзнавам защо всички обичат да играят. Почти това е най-забавният герой в играта. Деба, това варт не трябваше го славам така както и да. Руната ми тук ли е? Руната ми е тук.
Да, да го убим и тоя. Стън не го убил. Или го слони, или ми дай, дай ми спид. Заеби го, заеби го, заеби го. Мана имаш ли скоро? Дай ми я. Ела се, ела. Ела насам. Гледаш ли се? Гледам. Ти гледаш, ама колкото няма стигна до там. Стани, гляд! Не пред мене! Браво, Тирс, браво! Ух, кула! Всеки шибан път има някой пред мене. Смисъл, това не знам, що продължавате да го правите. Аз не го правя нарочно. No fun. Че е яско. Ах, така, какво? Кво търси там, бе, човек? Кво търси това? Ти са двама вече. Нека са двама. Да, не вжава ги хилстилно. Че, стой тук, стой, стой, стой. Ето тук, ела. Ако видиш нещо, стъмваш. А кулата? Кулата майната е, тая, тая кула не е важна. Така, заебаха. Лева, тая кула го иска. Горе убиват нещо, отиваме всички горе, дай газ. Давам газ. Газ, газ, мръсна газ. Чай се взема Shadow Blade-а. Не видим пъч, мафакас. И пота Бин, ladies and gentlemen, Бин! Де го стъмва? Yes, късо! Салто атака ли? Салто атака ти просвечавам. Може да беше и с колбата? Може би, може би. Сам че мана нямам тази атака. О, жив и здрав да си. Жив и здрав съм. Кво? Видях тука нещо. Тука, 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 тука. Аз видях. Това са две неща. Нооо, стана! О, ами ела, ела ако искаш. Щом се нави так? Човек нямам никаква идея как бим. Ни трябва да бим. Това аз като играя пъч никой не бия. Това е закон. Ето далео, ама имам 2400 хилот, представяш? Трудно падам. Мана, мана. Мана, мана. Мана, мана. Сега тук ще живея. Това е новият ми дом. Че, докъде ми кара куката? Шит. Слипнаха му, човек. Ноп. Thank you. Ако ми дадеш мана сега, си... Това не трябваше сега. Вера, аз към уш на кучи. Айде свърлям долу на тя. Пушка еш. Че, нека сме да пробвам нещо. Айде. Аааа! Мушо! Бягай, бягай, бягай! Да, забягай. Ма аз съм невидим пъч, бе, буклук. Трябва ми още едно две кули, човек. Дай да смъкнем долната тук кула. Ето да свалим. Да мога да се направи един... Че, Тирс, кога активира тази руна, бе? Ай, къде ми е руната, бе, човек? Тази руна ми е любимата руна. О, мечките гонят. Пунь! Трябват ни варда между другото, но колкото повече варда купуваш, толкова повече безплатни килове за мене. Няма място за варда. Ти ги купи. Не. А! Кво става? Тука някакви хора умират. Това е булшит. Е, той ахо мисля, ще си го изди. Надявам се. Shadow Blade Strong! Айде да бъде. Свикнеш куриера, впрочем. Чакай малко, аз знаеш колко пари събрах? Викни куриера.
към тебе. Изми лордовете. Нямам слотове вече. Гони. Гони му куриера, че. Нямам слотове вече. Нямам слотове вече. Купих си аганим почти. И аз почти си купих аганим, зато искам да събора една кула. Аз съм 17-3 бе, човек. Да. Вижте, трябваше цял ден днеска да падам, така да се пусна пъч някакси да ми вързват куките. Ето така, като се саднем, Rage Q и супер много рейджвате. И после ставате здрави, това е. Това е истината. 24 стрент съм откраднал, човек. 24 безплатен стрент. Знаеш кой е това? Това е супер много хелт, най-вече. Кво? Мушо, гони ма нещото, брат! Кое те гони? Сам да не умре от аурата, муче, много тъпо ще ме стане. Бягай, Мушо, бягай! Рън, Мушо, рън! Ще съм по-бърз от тя. Уу, трябва ми още малко зовете. Ти взема, гъним се пълнят хората. Герой е много силен и Ламер може да е оп с него. Да, ако цяла гран ти вържат куките... Герой е забавен, смисъл. Смисъл, аз в принцип избягвам да играя път, защото първо, фейлвам мидъл. Не мога фармя с него, както видяхте. Второ, мисвам куки като буклук. Трето, мисвам ултимейти, колко си тъпо да звучи. Също така, тая клечка я разкарвам. Тая клечка я разкарвам, защото... УТФ. Кой беше това сега? Да, тронахме Наруто и сега това е сърдит. Чай, взема аганим. Би трябвало ти метим да помня. Чакай малко, кой беше това, дед постоянно дърпаш куриери, накрая ми остава лардовете, тук точно пред кола. Не знам. Взе ли ги лардовете поне? Пълн друида, да, взема. Дай ми ги, а я ще ги слагам. Дай ми лардовете, мушо. Дай лардовете. Ма не, защото ги направо не ги дропиш в мене. Тропна ги в тебе. Сега какво да си купим? Пайп? Сега имам и аз аганим вече. Едва и, сега сме, ние сме килинг склад, брат. Нищо не може да оцелее. Така е. Nothing can survive this bullshit. Два големи. Диваци. Двама дебеланци. Искаш да отидем за рибулов, човек. Ай за риба. Каква е риба? То няма никой тук. Сега някой ще дори, бе, човек. Да не съм нарушан? Ще ги урна, бе. Да, нарушан съм, бе. Бутай, бутай, бутай. Също съм, знаеш, кога ще чекам урушан, ще се пробвам да дръпна. Е, чай да пробваме късмета си, или да не се отишли афака просто. Е, чай да пробваме с Рушан. А, бейн! Е, алхимиста отиди и сега ги издее. Не, това беше булшит! А, ко става, пич? Не, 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 никой телепортация. 2-for-1! Аре, оп! Аз съм 13 реген ли, бе? Чай, кво? Улулулулулулу! Айме. Може и да бием тая игра, човек. Най-после ще бием, не знам как, ама... Искаш да ги троваме, айде ги троваме на риболов, отиваме, айде. Мушо. Окей, отивам на риболов. В спауна, ама... Той никой не ма следва. Не, сега и сега ще дълно компания. Ето спрът да пушват. Ръчок курия.
О, човек! Ова ще ти по майката, бе! На кой, бе? На този дет ми дърпа куриера, че я куриера и до мене! Някой път не гледат, аз някакъв път го правя това. Чакай, чакай, няма мана, фак, защо няма мана за кука? Е, ще бим. Дай мана, да бързо! Е, няма. Ти джупа. О, най-после.